Виж къде трябва да ври. Е, там. Към Малевица, в далечината долу се вижда Ревски манастир. Това срещу мен би трябвало да е безименния връх. И пак Ревски манастир се вижда от ъгъл в далечината. Сега да видим към каква гледка ще му отведе и тази пътечка. Доста изтощително тук. Знаете, че съм спортуващ човек и се задъхах. Леле, не знам кой връх е този, на който съм се качил в момента. Обаче тук е приказно. Уау! Уау! Следващото място, следващия хълм или връх, тук са няколко, на едно място. Уау! Това е България. България. Уау! И тук се вижда Ревски манастир. Уау! Това до сега е най-високото място, което съм качал днес, днешния ден. Сега ще видим горе. На Малевица какво ще бъде? Това е моите щеки ли са? Благодаря! Ей, сега ще ви настигна! Сега ще се видим! Гога насам ли идваш? Е, тук е най-хубаво! Там също е красиво, обаче тук е... Нямам думи.